Призванието не се бои да бъде. Призванието е тихо и ненатрапчиво. Може да видите неговите проблясъци по всяка житейска пътека. Американският писател и богослов Фредерик Бюхнер казва: призванието е мястото, където дълбоката ви радост се среща с най-голямата нужда на света. Наследник на вавилонците, египетските жреци и древногръцките учени. Потомък на великите умове на Древна Гърция – Алкмеон, Демокрит, Хипократ и Аристотел. Достоен син на бащата на анатомията Андреас Везалий. Споделих с майка, че ще ме интервюрат. Майка е неговата сестра. И казах, че ще сравня Войчо си с величественото дърво, което се намираше в бабиния двор, в село Гурково, откъдето сме родом. Дървото, около което се въртеше живота ни. Майка, типично по-ванковски, по-начовски, каза глупости и стъркани литературни сравнения. Извинявай, майко, но ще го направя за най-успелия човек в нашия род. Професор Ванко Ванков е основател на катедрата по анатомия, хистология и ембриология в Медицинския университет Варна. Най-голямата медико-биологична катедра, авторитетен център за учебна и научно-изследователска дейност. Професор Ванков е легенда. То ще си остане легенда, така че това може би обобществява всичко, което може да се каже с една дума за един човек, който е поставил основите на една катедра. Беше на голямо уважение, на голям респект, не само от сътрудниците, не само от студентите, но и в обществото. Той беше един от уважаваните доаени на анатомичната наука по принцип. И като се кажеше анатомия и учебник по анатомия, на първо място излизаше думата Ванков, разбира се. Когато говорим за професор Ванков или като чуем името му, по-скоро ставаме прави. Това беше една личност, която така излъчваше достоинство. Ти започваш да го уважаваш, дори без да го познаваш. Човек достолепен, искрен, много справедлив и много здраво стоящ на земята. Когато бях с колеги в кабинета си и там нещо сме говорили, и той влиза и всички скачат на крака и аз така леко и аз се изсухлям, нали, от стола, защото за мен да ставам на крака пред собствения си баща изобщо не е, нали, естествено. Така че това беше много типично, това вече никъде не можеш да го видиш. И това не беше някакво сервилничене или просто някакво истинско така уважение към тази личност. Още повече, че той беше и възрастово така доста по-голям от тях и като ниво и като всичко безспорен авторитет, безспорен. Професор Ванков навсякъде, където се появяваше, беше авторитет. И хората имаха към него най-почтено отношение и се отнасяха към него като към голяма личност. Професор Ванков е ръководител на катедрата от 1962 до пенсионирането си през 1988 година. Бил е заместник-ректор и ректор на Медицинския университет Варна, автор на много научни трудове, публикации и учебници. Истинското ми сътрудничество с него започна в втората половина на 1964 година, когато прочетах обява, че Висшия медицински университет Варна обявява 6 сега наречени докторантури, но тогава се наричаха аспирантури, една от които е за катедрата по анатомия. Разговарях предварително с него, явих се на конкурс и заедно с доцент Лиляна Василева бяхме избрани за първите аспиранти на Висшия медицински институт Варна и започнах работа от началото на 1961 година. Чувствам се така задължен да кажа за това, че това, което видях в началото, извършено в течение на 2 години и 8 месеца от катедрата, от нейното създаване, беше наистина впечатляващо.
базата на катедрата за 2 години и 8 месеца беше приведена и изградена в един вид, без да ми се обиждат колегите от София, много по-приветлив, много по като дизайн, като съдържание изработен в сравнение с другите катедри. Второто, изграден беше един музей и нещо интересно, той беше изграден по такъв начин, че се отличаваше от другите анатомични музеи по това, че някак ти е приятно да влезеш в него. Не усещаш, че си в анатомичен музей. Освен това, беше започнала интензивна научно-изследователска работа, имаше кръжок създаден към катедрата и всичко това ме впечатли, защото беше свършена една много голяма работа и то от един много малък, малоброен колектив. Голяма е отговорността да си ръководител на катедрата по анатомия, хистология и ембриология в Медицинския университет Варна. Професор Ванков, като нейен основател и учител на всички кадри, които са израснали в катедрата през 60-те, 70-те, 80-те години. Е така един фундамент, върху който са залегнали след това и преподаватели, изследователи, като мен, който съм учител на неговите пък ученици. И именно затова е така е и вълнуващо, и отговорност да бъдеш ръководител и наследник на хора като професор Ванков. Професор Ванков е бил председател на Българското анатомично дружество в продължение на 10 години, член на Европейското дружество по микроциркулация и Международното анатомично дружество, почетен член на Дружеството на анатомите в България, почетен член на Всесъюзното дружество на анатомите, хистолозите и ембриолозите и на Дружеството на анатомите в Германия. Заслужил деятел на науката, доктор хонорис кауза на Медицинския университет и почетен гражданин на Варна. Удостоен е с орден Кирил и Методий първа степен, с почетния знак на Медицинска академия, с почетния знак на Съюза на научните работници в България. Но да върнем лентата назад. Професор Ванко Ванков е роден на 30 септември 1922 година в село Дунавци, Видинско. Завършил е полукласическа гимназия във Видин и медицина в София през 1950 година с придобита специалност анатомия. Специализирал е в Санкт-Петербург, Стокхолм и Кембридж. Съчетава успешно върховата си професионална реализация с пълноценния съпружески и семейен живот. Не приехте във вашия дом. Не, аз ви благодаря, че ви обръщате внимание. Много малка бех, когато се запознах с него. Бех на 14 години. И едва дочакахме да стана на 18 и осужени. Така че ученичеството ми е минало с него. Той беше студент. Беше студент втори курс медицина. Аз бех ученичка и се виждахме. Тогава да отидеш в сладкарница с момче или на кино, това беше престъпление. Нямаше такива. Моткахме се по улиците и се прибирахме. Така беше. И затова така бързо някак си едва дочакахме да завърша гимназия. Аз завърших гимназия и веднага се оженихме. Когато дойде време да се женим, те не беха съгласни, защото аз не съм завършила. Баща ми вика, ти няма да завършиш, ще останеш една слугиня вкъщи. Така, не, обаче се завърших на първата сесия, се вика. И така. Какво обичахте да правите заедно, като семейство? Да ви кажа, той нямаше свободно време от работата в анатомията. Той само беше такъв тип беше, че той не можеше да си представи да се откъсне от работата. Тук, като дойдохме от София, института току-що организирани, нищо на празни, с празни стаи беха. А всичко това се иска материална база. Той организира анатомията от
стигла до конец, дето се вика там музеи, трупове, зали, това всичко е негово, ако сте видяли катедрата как е. Децата, като пораснах, аз пък обичах така малко повече. Аз съм от София, там на Бояна живеехме. Обичах по планините и такива работи, но той планината ходи, това е изключено. Родителите Свобода и Ванко никога не са поставили на децата си рамки, граници и шаблони. Решението по кой професионален път да поемат е било само и единствено тяхно. Но личният пример и безспорен авторитет на бащата си казва думата. Професор Ванков успява да увлече в необятния свят на медицината и двете си деца – Андрей и Мария. Какъв баща беше той? Мисля, че беше чудесен баща, в смисъл обаче такъв, не от тия, дето ще по цял ден ще ме разхожда из градината или пък ще ми пише домашните, нали? Или нещо от този сорт. Напротив, той беше страшно зает човек. Работеше страшно много, работеше и събота и неделя, работеше до късно вечер, той беше от този тип, дето вечер му идваха така, късно се прибираше и така нататък, но от друга страна пък много ни обичаше. Като малки ни разправяше приказки, той е човек изключително интелигентен и много широко скроен. Като малки с брат ми ни разправяше приказки, които той си измислеше. Сама ли направихте своя избор или авторитета на професор Ванков наделя в един момент? Не, напротив, даже аз когато станах там 10-11 клас в английската гимназия, много ми вървяха езиците. По литература бях добре и се спрягаше нещо, журналистика, защото пък дядо ми е журналист, леля ми. Английска филология, някакви такива неща се спрягаха, но аз даже не се и бях замислила. Обаче като няколко месеца и той нищо не ми е казал, абсолютно нищо. Даже той си мислеше, че ще тръгна по този път. Обаче като останаха само няколко месеца, тук много трудно се влизаше медицина. Някъде кога беше, към март-април, то не остана време. По едно време се замислих сериозно, какво искам аз да правя. И викам, каква е тая журналистика, ти с тия глупости. Аз пък бях отраснала буквално в катедрата и вече не можеш си представя, че нещо друго ще правя, освен това, което майка ми и баща ми. Като се има предвид, че те е, нали, изследователска работа, преподавателска, това е една много разнообразна работа все пак. И тогава му го снесах това. Викам, ти знаеш, че аз размислих и така искам медицина. И той, разбира се, беше много приятно изненадан. Ама вика, сигурна ли си? Викам, абсолютно съм сигурна. По време на следването исках да отложа изпита си по пропедевтика на вътрешните болести. Голям и труден изпит. Отидох при Войчо си да го помоля да отложим изпита. Той така ми се накара, че аз повече изпити не отложих. Когато бяхме първи курс с моя братовчет, с който сме съкурсници, в един неделен обяд Войчо ни покани в катедрата по анатомия, извади чекмеджето с костите и каза, хайде сега студенти да въведа какво знаете. И започна да ни изпитва. В интерес на истината, аз знаех повече от братовчет си, за което ми беше много приятно, нали? Но накрая, така наречения изпит, завърши с това, че Войчо ни размаха фемура и каза, учете, защото с тази кост, която е най-подходяща за педагогически цели, ще ви накарам да научите анатомията. Той учеше главно с личен пример. Той не беше човек, който да се налага да участва много активно в живота на хората, на децата си специално, спрямо за мен става дума. Неговият подход към педагогиката по-скоро беше да показва, да показва кое е добро, кое е лошо, пък да остава хората, децата да си правят сами техните избори. Така че педагогически той беше човек, който не налагаше своето мнение и житейски опит активно. По-скоро показваше с личен пример какви са ценностите в живота. Споменахте, че не се опитвал да налага толкова много своето мнение, но и вие и сестра ви сте тръгнали по неговия път.
Доколко това е личен избор и доколко това е примера? Пример. Все пак ние сме израснали в семейство на учени, майка ми и баща ми. И всъщност това, което знаехме, и беше, нали, живот отдаден на науката. И предполагам, че ни е харесало и на двамата, след като и двамата сме тръгнали по техния път. Нямаше никакъв натиск от тяхна страна. Бяхме абсолютно свободни да си правим изборите. Така че в случая става дума за личен пример, не за никакъв особен педагогически подход. Личен пример и свобода на избор. Той абсолютно така държеше да се представям добре, да никога не е имало, нали, някакъв протекционизъм от негова страна. Напротив, даже при най-трудния ми изпит, който съм се явявал, беше точно при него, по анатомия. Защото там нямаше начин да не знаеш абсолютно всичко. Нали, щеше да бъде така, да чувствам, че го излагам, ако не знам всичко. И той, даже когато ме изпитваше, там беше събрал повечето от асистентите. Така че всеки пропуск щеше да бъде така много неприятен, както за него, така и за мене. През месец април 1962 година професор Ванков, тогава доцент, идва във Варна от Софийската катедра по анатомия. Под негово ръководство започва работата по основаването на катедрата по анатомия при новооткрития Висш медицински институт във Варна. Що се ориентирал към анатомията, може би ще искате да знаете. Защото като студент, първа част съм го запомнила по това, че като беше втори курс, се излизаше от дисекции и дрехите му миришаха на формалин. И после това си остана деца, вика. 50-та година го назначиха в анатомията на 11 ноември, на 12-ти не е служени. Защото те гледаше да работят такова. В това време се открие института тук. А Ванко, защо той дойде? Всичките му колеги там беха добри и добре се отнасяха и Каданов. Той беше и Балан, стария Балан, на това сина, който е анатом, Милко Балан се казва. Милко ли беше, как му беше името? Всичко беше добре, но той искаше да е най... да няма над него. Нали? Трудно ми беше той да се подчинява на Каданов, въпреки че признаваше като авторитети, но си имаше свои идеи, които те път не беха много съгласни да го остават да развива. И тогава, като се откри Варна, първата му работа, вика, ние сме във Варна. И така стана. Чувайки неговото име, пред мен изникват спомени, които са свързани с една много видна личност. Аз го познавам професор Ванков от 60-те година. Тогава аз започнах да следвам в Медицинския университет в София. И той беше още там като доцент, нали? Даже асистент. И след това получи възможността да създаде института тук по анатомия във Варненския университет. И беше между нас съвсем така хубави отношения се развиха и аз имах възможност да наблюдавам основно цялата му работа и по отношение на развитието на Варненската катедра тук. Той беше един изключително прозорлив човек, покани хора, много талантливи, които заедно с него успяха да създадат една катедра, която постави образованието по анатомия тук на много високо ниво, още от самото начало. И не само образованието, но и научната дейност.
професор Ванков беше профилиран в съдовата морфология и покрай него една така школа се създаде, от която по-млади колеги, нали, горе-долу на моята възраст, започнаха и те в тази област да работят и направиха доста така съществени открития по отношение на морфологията и физиологията, нали, функцията на кръвоносните съдове. Професор Ванков беше един изключително коректен човек, много, много деен, много активен, креативен човек, който имаше много високо ниво на интелигентност и създаде една обстановка, която благоприятстваше най-оптимално развитие на нещата тук във Варна. По неговото време се полагат основите за провеждане на качествено преподаване. Обзавеждат се и се оборудват учебни и десекционни зали. През 1973 година професор Ванков осъществява обединяването на самостоятелните до тогава катедри по анатомия и по хистология в една обща катедра по анатомия, хистология и ембриология, на която е ръководител до 1988 година. С гордост мога да кажа, че катедрата е въвела за първи път в страната редица неща и ако ги така подредиме по степен, по ред, по хронология по-точно, и ако ги продлиме по хронология, първо рязкото подобряване на вида на дисекционните зали с въвеждане на нов тип оборудване от подходящи елементи, които лесно се почистват, които са хигиенични и не на последно място, разбира се, естетични, които се въведаха след това във всички останали медицински институти в страната, а след това и в катедрите по патоанатомия. Второто нещо, което е също много важно, това е, че по това време започна така бурното развитие на така наречената образна диагностика. И предугаждайки този бум на образната диагностика, професор Ванков проведе в България първия курс по рентгенова анатомия, който се проведе от неговия научен ръководител на неговата докторска дисертация, професор Михаил Григорьевич Привез от Санкт-Петербург, в който курс участваха всички преподаватели по анатомия от съществуващ тогава три института София, Пловдив и Варна, проведе се тук във Варна и след като завърши курса, той беше през лято, още същата година в трите университета започна обучение на студентите по тази дисциплина. Професор Привез подари 300 диапозитива, тогава нямаше другите методи за представяне на резултатите, които ни така в знак на добро университета размножи и подари на останалите два института и учебния процес съществува и досега. Включително в учебника има и отделен раздел, посветен на тази анатомия. Третата иновация, която е много съществена, това е въвеждането на тестово, или тогава го наричахме програмирано изпитване, както на колоквиумите, така и на семестриалните изпити, върху реални анатомични и хистологични обекти. Това е един абсолютно обективен начин за изпитване на студентите. За първи път се въведе във Варна и следващите години постепенно във всички останали медицински, катедри по анатомия, във всички останали медицински институти в страната. И има един голям въпрос, аз не само ще го спомена. На един етап от развитието на катедрата по анатомия, тя беше обединена с катедрата по хистология в една обща катедра. И това е един сравнително нов етап. Тогава се извърши една огромна работа, това не беше едно механично сливане. И положителните резултати от това сливане виждаме днес в нашата катедра. Иновативното беше, че в най-пълен обем и най-бързо тази интеграция се извърши в Варна. Благодарение авторитета на професор. Ще ви върна назад в спомените. Вие сте имал удоволствието да работите с професор Ванко Ванков. Какво изниква в съзнанието ви,
когато чуете името професор Ванков? Ами, това е една издигната личност с съответен много висок авторитет в университетските среди и в средите на анатомите, хистолозите, ембриолозите, както някога се казваше, дружество, на което той беше и председател. Човек, който, както споменах, авторитетен, признат като добър организатор, той беше ректор на Варненският медицински университет. По негово време се построи една голяма болница, която представете си какво е, му е костило на този човек. Така че в годините, когато така съм бил по-млад, той беше така едно от светилата в нашата наука. Какво е впечатлението ви? Как останалите професионалисти са възприемали професор Ванков? С голямо уважение. С голямо уважение. Това ми е винаги правило впечатление. Когато сме идвали тук във Варна, той е пристигал в София на заседание на дружеството, тогава анатомичното дружество, тогава се казваше по друг начин. Всички тези от предишното поколение, пък и от моето поколение, с голямо уважение. Така, с признание към това, което той е направил, което той представлява като личност. С идването си във Варна, професор Ванков създава научна школа за изследване на съдовата морфология в норма и патология, като продължение на неговите научни интереси. Под негово ръководство са защитени 12 кандидатски дисертации. Хабилитирани са 9 от неговите сътрудници, 6 доценти и 3 професори. Ако някой говори за школа в науката, той създаде школата за изследване на кръвоносните съдове и специално на вените. Първите ми впечатления от професор Ванков бяха по време на лекционния курс по анатомия, който той изнасяше в първа аудитория на Висш медицински институт тогава, през 1968 година. Правеше впечатление на ерудиран преподавател, изискан, високо интелигентен, който поднасяше материята с много разбиране и нейното значение за клиниката в медицината. Той беше така впечатляващ преподавател, особено за дамската част на аудиторията. И когато отсъстващи поради заетост и биваше заместен от неговите асистенти, така колежките съжаляваха за това, че професор Ванков не изнася лекционния курс към момента. Професор Ванков беше избран за рецензент на моята дисертация и трябваше да представя дисертационния труд в работен вариант. А тогава той ми помоли да се запознае с оригиналите на микроснимките, на електронограмите и аз му представих тези материали. Силно ме впечатли това, че той извади една лупа и започна да разглежда под лупа всичко това, което му предоставих. Така че съм доволен, че моят дисертационен труд така мина под лупата на професор Ванков. Но какво би бил един ръководител без екип от подбрани специалисти, отдадени безрезервно на работата си? С невероятния си усет към хората, откритост и позитивно отношение, професор Ванков успява да приобщи към катедрата редица високо квалифицирани преподаватели. Това, което ми впечатли още в началото при постъпването ми в катедрата, беше високия професионализъм на научния екип, на лоялността на екипа към професор Ванков и неговата към екипа. Тогава разбрах, че това са три елемента, които са задължителни, за да съществува един научен екип и да върви напред, да просперира. По-късно, когато станах ръководител на катедрата, отново си допитвах до неговия опит, до неговите знания, до неговите съвети. И последната лекция на втори курс се изнасяше по традиция от професор Ванков, като едно признание към личността професор Ванков. Вие сте бил негов ученик, присъствали сте на негови лекции. Какви са спомените ви от това време?
Аз бях студент, когато професор Ванков вече като емеритус идваше да изнася една или две лекции през учебната година и си спомням как новината за това предварително се разпространяваше измежду студентите. Първото упражнение, няколко седмици по-рано, точната дата на лекцията, в рамките на лекционния курс. Лекциите бяха в същите аудитории, в които в момента нашите студенти, първи, втори курс, имат лекции по анатомия. Основно в днешната втора аудитория на университета. И в дните, в деня, в който имаше негова лекция, негови лекции, трябваше предварително 15-20 минути да си взел място, за да бъдеш на по-централна позиция, за да не си на последния ред и оттам да следиш лекцията. По това време нямаше тези така по-добри технически възможности, които има днеска, и видимостта да е така почти еднакво добра от всички точки на залата, така че имаше голямо значение. Хората отиваха по-рано и чакаха, и когато той се появяваше, почти цялата катедра заедно с него преподавателите сядаха на първия ред от залата, който беше предварително резервиран за тях. Ние студентите бяхме на по-задните редове и професор Ванков се появяваше, имаше тишина. След това той започваше и всички слушаха неговата лекция. Той никога не правеше лекциите по 90 минути, правеше ги по-кратки, с по-кратки почивки, въпроси накрая и така с ръкопляскания накрая на последния въпрос. Студенти и преподаватели станали на крака, го изпращаха. Професор Ванко Ванков е автор на 140 научни публикации, както и на две монографии, издадени у нас и в чужбина. Той написва и издава на циклостил учебник «Анатомията на човека» в 4 части. Основа на ползвания и до момента учебник по анатомия на човека претърпял 12 издания. Истинските ми е така контакти с него по-пълноценни са от преди години, когато той пристигна при мен и ми каза, че професор Гълъбов беше починал вече. Имаше учебник по анатомия, който беше основен учебник, Гълъбов Ванков. Той ме попита дали имам желание да взема участие в усъвременяването на учебника. Разбирах, аз така го приех като така едно признание, че към мен се обръща. И от тези години, значи това е било шестото издание, значи от седмото издание аз съм работил с професор Ванков. Какво ми е правило впечатление? Човек, който отлично владее материята, която представям. Човек, който, когато нещо се прави, трябва да се приглеждат коректури, той никога това не може да стане така между другото. Всичко беше абсолютно задълбочено, да се провери всичко, да се уточни всичко, да няма допуснати грешки. Значи това ми е правило много силно впечатление, което аз силно адмирирам. Разбира се, значи не трябва да се отчитат някакви резултати или постижения, когато няма за тях почти нищо или нищо. Тук не беше така. Трябваше да бъде всичко направено, осъвременено. И той с голяма енергия и старателност проверяваше всички тия коректури една след друга. Ние двамата ги проверявахме, разбира се, но правеше ми впечатление неговата задълбоченост, взискателност, в никакъв случай пестейки силите си. Нали? Така да мине между другото, това беше за този човек в тази дейност непонятно. Той не пише на машина и компютри нямаше. И цял ден седи и пише на бюрото си. И после като вече беше пенсионер и получи дискова херния. И го болеше кръста и там някакво мазило трябва да вика, моля ти се, намажи ми това. Той като погледна гърба му, както е седел, той се извил направо, както и оперираха го, дискова херния, го оперираха. Професор Ванков беше естет в пълния смисъл на думата. Всичко каквото правеше, той държеше да бъде издържано и като форма, и като съдържание, и
да бъде в много добър естетичен вид. Самият той беше образец за подражание с външните си, си естетично, практично облекло. Второ, той много държеше, когато си работеше музея, всеки един препарат да бъде изпипан, изработен, да съдържа една, бих казал, малко така за музеен препарат, може би се вижда чудно, но си има някакъв собствен изглед, собствен дизайн, собствена красота да привлича вниманието. Когато вършихме научна работа, там всяка снимка, която се публикува, трябваше да бъде прецизно изработена, точни размери, ясна, ако не повтаря се един път, два пъти, колкото пъти трябва. Много ясно се вижда неговата естетически вкус, когато се разглеждат неговите учебници. Тогава много трудно се издаваха учебници. И когато се издаде този учебник, който беше не циклостилния, там беше къртовски труд, всичко, но вече първия наредовен печат, този учебник има голям брой издания и до днес в различни съавторства, той носи един много интересен стил. Материала първо, както обича да казва, той е изтръскан от излишни подробности, но много добре са подредени основните важните неща. Второ, те са структурирани по един много удобен за ползване от студентите начин и не по-малко важно, приятно ти е да го четеш. Учебникът е красив и с много хубави илюстрации. Много пъти се повтаряха някои илюстрации, когато се изготвяха, за да получат образа, който той желаеше те да имат. По време на управлението на професор Ванков, при организацията на учебния процес в катедрата по анатомия, наред с обзавеждането на учебни зали, лаборатории и кабинети, особено внимание се отделя на изграждането на богати сбирки от учебни препарати. Едновременно с това се създават и два анатомични музея, уникални за страната и гордост за катедрата и до ден днешен, които получават висока оценка от наши и чужди специалисти. Катедрата по анатомия разполага с богати музейни експозиции. Представете ни ги и не разкажете по-интересното за тях. Музейната експозиция се състои от няколко вида препарати. Макроскопската част от тези музейни препарати е директно така наследство от професор Ванков. Микроскопската част до голяма степен от доцент Чакъров. Ето, ние в момента се намираме в така наречения Костен музей, първа наша учебна зала, в която са разположени костни препарати и ставни препарати, които са получени от дарители на телата си за целите на обучението. Меките тъкани са били премахнати с послойни процедури. И днес, и до днес, 50 години почти след основаването и създаването на повечето от тези препарати, те са в нашия музей, те са заснети вече с новите дигитални технологии, намират се в програмата Blackboard, но основата е направена от времето на професор Ванков. Освен това, в катедрата, по коридорите измежду учебните зали в катедрата, има редица препарати, които са отливки на различни органи, като бъбреци, като сърце и бял дроб, в които сложната мрежа на съдовете или на дихателните пътища в белия дроб е визуализирана посредством инжектиране на определени материали в тези системи, след което околната тъкан е била премахната и се образува нещо като отливка. В днешно време ние използваме 3D дигитални технологии на реконструкция на, примерно, на ангиографии, за да покажем нещо, което още от 60-те, от 70-те години също е било достъпно, не по начина по който днес, но също по един много информативен и до днес за студенти и преподаватели начин. Искам да ви покажа едно писмо, което е датирано 12 април 2011 година. То беше адресирано до мене от Националната галерия на Канада. Това е един музей на Музей де Бо-Арт дю Канада, още известен, в който ни молят
един наш колега, който е доктор Жак Бурман, който живее в момента в Торонто и е фотографирал най-добрите музеи в света. Тук дават пример, примерно Ягелонския университет в Краков, който е основан 1362 година. И други, като университета във Варшава, като в Будапеща университет с Земелвайс, Карловия университет в Прага и така нататък, искат и да фотографират и нашия музей като един от най-добрите музеи в света. Финалният етап от изграждането на терапевтичния блок във Варна, сега университетската болница Света Марина, е също по времето на професор Ванков. Още от първите години беше заместник ректор, после ректор. В това време построиха тук Света Марина и той много грижи около нея. Коя катедра, къде е разпределението, пък той се... не е така да остави, някой ще го свърши, той всичко той да върши. Тогава бях научен секретар в ректората и имах възможност да работя заедно с професор Ванков и ректорския екип по организиране на приключителните дейности за откриването на така наречения терапевтичен блок, който в последствие при пребазирането на хирургичните катедри, създаването на кардиохирургията от новото ръководство, се изгради като мощна база за Североизточна България. Към десетките отличия и признания за делото на професор Ванков и приноса му към науката и българската академична общност могат да се добавят и отличията почетен гражданин на Варна, синя лента и доктор хонорис кауза на Медицинския университет Варна. От 1962 година до смъртта си през септември 2009 той е една от знаковите фигури за Медицинския университет Варна. Той беше човек, който си знаеше мястото, имаше осанка, имаше авторитет, знаеше се авторитета, беше ръководител. Имаше ли нещо, което откраднахте за себе си от него? А то не може да се открадне. Той си е Ванков, от него... по принцип, той, като се появеше на академичен съвет, знаеше се, че Ванков идва на академичен съвет като ректор. Така, имаше осанката на ръководител, имаше осанката на шеф. От друга страна, и като научна работа, неговата беше за времето си на едно доста високо ниво. Бих казал високо, много високо. Не говоря за български стандарти, естествено. Той беше ходил в Оксфорд и на други места, разбира се. И мисля, че фундамента, който постави анатомичната наука след предишните легенди, беше осезателен. Доста хора се опитаха да го имитират дори. Защото той имаше осанката на един ръководител, на един авторитет. Какъв беше той като приятел? В нормалния живот беше много естествен човек. Много естествен, прям, откровен. С него можеше да се говори свободно за всичко. Той не правеше капитал, даже и да му се каже нещо, нали, по-особено. Той си го запазваше за себе си. Беше много така приятелски настроен. Даваше и съответни съвети при случаи, когато е имало нужда да ги даде, нали. И те бяха винаги така доста точни и помагах, на мен са ми помагали специално. Предложението за именуване на първа аудитория на негово име е израз на приемственост и отдаване на дължимото на един човек, чието живот и творческа енергия са изцяло свързани с Медицинския университет Варна и чието име заслужава да бъде помнено от поколенията. Това е аудиторията, в която професор Ванков изнася лекциите си в продължение на повече от три десетилетия. Името на професор Ванков е увековечено и с именуването на улица в морския град, може би като символ на нестихващият му стремеж за пътуване в дебрите на науката, за търсене на отговори и разгадаване на загадки. По ваша инициатива е именувана улица във Варна на негово име. Аз мисля, че професор Ванков е знакова
фигура не само за Медицинския университет Варна, а за цяла Варна, да не кажа за цяла България. Затова с най-ясното убеждение, че трябва да има улица на неговото име, заедно с общинските съветници предложихме това и го направихме. Да, има улица на името на професор Ванков, той го заслужава. Има аудитория кръстена на името на професор Ванков. Това е малкото, което можем да направим в негова памет. И разбира се, че заслужава и бяхме в инициативния комитет. Това е по инициатива на нашия университет, на моите колеги, единодушно всички. Искахме той да бъде почетен гражданин на Варна и това се случи. Благодаря на цялото общество, на всички варненци, защото те подкрепиха тази идея. В Общинския съвет нямаше глас, дори въздържал се. 100% за всички. Безспорен знак за неговите последователи да продължат по пътя, утъпкан от него, и да прокарат нови пътеки в необятния свят на медицината, които да завещаят на идните поколения. Професор Ванко Ванков е широко скроена и ярка академична личност. Интелигентен, ерудиран, справедлив и принципен, работлив, способен ръководител и безспорен авторитет. Ако трябва да опишете професор Ванков с едно изречение, кое ще бъде то? Стриктен, задълбочен, изпълнителен, отговорен към това, което прави. Той за мен беше пример за подражание по отношение на дисциплина, по отношение на строгост към изпълняваните работи, по отношение на точност към изпълняваните работи и по отношение на човещината, отношението на професор Ванков към хората. Беше на много човешко ниво, много естествено се държеше с тях и наистина пример за подражание. За мен е професор Ванко Ванков е окованчо, моят двойчо. Умен, работохолик, целеустремен, честен. От негова страна имаше винаги подкрепата. Сега разбирам, че на тях с майка ми не им е било лесно. Ние се поддържахме, разбира се, непрекъснато контакт и се връщахме често и те са идвали при нас. Но предполагам, че той като учен, всъщност не предполагам, знам, че той като учен всъщност много положително се отнасяше към възможностите, които се откриваха пред мен в чужбина. В интерес на истината, когато ми казахте, че това интервю ще се състои, така доста емоционално се почувствах, както и сега. Напълно естествено това. Да. И много се надявах по време на интервюта да го избегна този момент от стреса, но явно, че ще бъде трудно. Какво мога да кажа за баща ми? Той е най-важната личност в моя живот. Как бихте описали живота си с няколко дума? Ами, не бих могла да желая нещо по-добро. За самия негова никога в живота нещо не е давам даром деца. От едно селско момче, то беше с акъл преди всичко и с работливост. Той си стана това, което си е. И остави следа. Голема следа.